Здравейте, приятели, както ме познавате от моя канал. Извинявай. Днес ще ви покажа какво нося в моята чанта. Тя изглежда ето така. Винаги си нося от двете страни вода, защото по някой път много се изморявам и много ми се пие вода. И да, нека да започваме. В малкия джоб в момента нищо не нося. Да, в голямия нося тефтер, който много върши работа и ми е много удобен, защото си има пластиче. Тефтер без химикалка. Не ми се смеете, но тази е с различни цветове и мога да рисувам. И с различни цветове по принцип много повече мога да пиша, много по-хубаво. Моят таблет, който вече е счупен, но пак върши работа. Лекарствата ми, защото аз съм зле с стомаха и аз имам хелидицит, 220 мг. Моето портмоне. Аз имам още едно, но сега реших да покажа това, което ми е подарила моята добра приятелка на рожденият ми ден. Другата година ще направя какво ми подариха за рождения си ден. Винаги нося две марлички, защото аз имам едни такива малки ранички, не знам дали виждате, много малки ранички. И взимам марличка и попивам самият кръв. Нося самият си телефон, но не мога да го покажа, защото снимам в момента с него. Имаме ние такива сладурски лепенки, които ми ги подариха още за Коледа. Имах още няколко, но в момента реших да покажа тези. Ето така изглеждат, много са сладурски, много вършат работа и примерно за нещо, ето така тук ще сложа и вършат много работа. И последното, ето тези слушалки, в принцип аз не обичам малки, голями, но по някой път, като не ми се слуша с голямите, слушам с малките, не мога много да чувам и си слагам слушалки. Да, в малкото джобче нямам нищо. И ако клипът ви е харесал, дайте палче нагоре и се абонирайте за моя канал. Чао! До скоро виждане!